Софи! Софи, миленко! Това е една българска песничка, миленко. Знаеш ли какво е това българска песничка? Знаеш ли какво е България, миленко? Това е където мама беше детенце. Мама беше детенце в България, да? О, ще хапваме ли сега, душицо? Ще хапваме ли сега? Ей! Софи! Ще хапваме ли сега, душицо? Ще хапваме ли? Ей! Да, миленко. Да. Да. Айде. Усмихни се още веднъж за баба и дядо. Ей! Браво на детенцето. Айде.